Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Но то днеска. Какво става, хора? Аз съм Джани Стоилов и днес ще ви покажа един фокусно, както виждате в заглавието. Днеска има томбола. Каква е тази томбола? Имате шанса да спечелите ето тези чисто нови слушалки на Beats by Dr. Dre. Ето ги. Ако не ми вярвате, че са чисто нови, пази касовата бележка, даже когато човека спечели ще му я дам. Как можете да спечелите тези слушалки, ще разберете след фокуса. Първо да разбъркам картите, разбира се. Ето така, прецепвам. И сега трябва да си изберем една карта, примерно тази. Десятка каро. Трябва да кажем някъде стоп, примерно тук стоп. Слагаме десятката тук. Слагаме другата купчинка отгоре, прецепваме един път, втори път. Разбъркваме. Пак прецепваме. И сега като штракна с пръсти, нашата карта 100% се уверявам, че ще е първата. Оп. Всъщност не, това е двойка каро. Добре, ще взема двойка каро, ще я поставя тук. Ще прецепя тестето отново. Ето така. И като штракна с пръсти, двойка каро е тук, а нашата десятка каро е ето тук. Надявам се фокуса да ви е харесал, а сега как можете... Къде са слушалките, бе? А сега как мога да спечелите тези слушалки? Всичко, което трябва да направите е просто да споделите клипа и да напишете долу като коментар аз се спечелих и примерно ако сте първия, който ще коментира, трябва да напишете аз се спечелих 1. Ако сте втория, който ще коментира, пишете аз се спечелих 2. Който коментира и не сподели клипа, няма да участва в томболата. Трябва да го споделите и да коментирате. Победителят ще се изтегли онлайн чрез програмата random.org и след това ще се срещнеш с човека и ще му ги дам. Надявам се клипа да ви е харесал, фокуса да ви е харесал, абонирайте се за канала ми в YouTube, който е горе в описанието. Това е за днеска. Чао! Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley.